където идвам. Because once upon a time, Защото през едно време in heaven, на небето God thought about making man. Бог направи един мъж. He sat with Jesus. He sat with Jesus. Той седеше с And the Holy Spirit. И с Святия Дух. And he said, И той каза, let us make man нека да направим човека in our own по image. нашия образ. God wanted to make man Бог искаше да направи човека, because he wanted to be with man. защото той искаше да бъде с човека. He wanted to talk with man. Той искаше да говори с човека. He wanted to fellowship with man. Той искаше да има общение с човека. So he created Adam. И той направи Адам. He put him in the garden. Той го постави в градината. He said to Adam, И каза на Адам, I want you to take charge искам ти да отговаряш тук за всичко това. of everything За всяко нещо. that I have created. За всяко нещо, което аз създадох. The animals. За всички животни. You name them. Ти им дай имена. Adam was the first scientist. Адам беше първия учен. He named a cow a cow. Той наказа на He кравата, че е named a крава. goat a goat. Той каза на козата, че е коза. He had dominion. Той имаше власт. He had authority. Той имаше авторитет. But you know what? Но знаете ли какво? There was another being Имаше и друго създание, that God had made. което Бог направи. He used to be the leaders Той беше един от лидерите of all the angels. на всички ангели. And he lost his position. И той изгуби своята позиция. He was called Satan. И той се наричаше Сатана. And he was kicked out of heaven. И той беше изритан от небесното царство. Can you imagine? He's angry. Вие можете ли да си представите колко ядосан беше той? He's looking at God's new creation. И той гледаше Божието ново създание. Okay, God has made man. И той каза, окей, Бог направи човека. So man, he wants to take my position. И сега човека ще вземе моята позиция. I can imagine he's angry. Аз мога да си представя неговия яд. He's bitter. He's bitter and angry. Той беше толкова яростен. He's planning in his mind. Той имаше планове в неговия ум. How can I stop this from happening? Как може да направи това да се Man wants to take my position. човека не може да вземе моята позиция. He wanted to be higher than God. Той трябва да бъде по-високо от Бог. But he's threatened by man. Но той беше заместен от човека. God also made man a wife. И Бог направи на човека жената. And the devil sees, who can I attack? И дявола си каза, кой мога да атакувам? And he goes to the wife. И той отиде при жената. When she was alone. Тогава, когато тя беше сама. Isn't that like many people today? И не е ли така, както много хора от When you are alone когато сте сами in your house, във вашата къща the devil whispered to your ears, и дявола говори във вашите уши, come and watch pornography. ела и гледай порнография. Come and click, click, click. Клик, клик, клик. And you watching, downloading. И сваляте. But it is destroying your soul. Обаче това унищожава вашата душа. This is what Satan did to the woman. Това е което Сатана направи в He жената. lied to her mind. He lied to her mind. He lied to her mind. Той отиде в нейния ум He said to her, и каза, God doesn't mean what he says. Бог нямаше предвид това, което е казал. Did God say don't eat the fruit? Бог каза да ядеш от този плод, No, you need to eat the fruit. но ти трябва да ядеш от този плод. She disobeys God. И тя не се подчини на Бог. She gives her husband to eat. Тя яде и даде на своя He съпруг да яде. disobeys God. Той пристъпи в подчинението към Бог. After God told him, След като Бог му каза, if you eat this fruit, ако ядеш от този плод, you shall surely die. ти със сигурност ще умреш. As soon as they ate that fruit, И тогава, когато те ядоха от този плод, man didn't die physically immediately. човекът всъщност не умря веднага физически, But something died in man. но нещо умря вътре в него. And that was his relationship
И това беше общението, with God. което той имаше с Бог. His happiness was gone. Неговото щастие с Бога. His joy was gone. И той умря. His peace was gone. His peace was gone. Неговото общение отиде. He lost everything Той загуби всичко. when he disobeyed God. Когато не се подчини на Бог. And God saw what happened to man. И Бог видя какво стана с That човека. he loved so much. Човекът, който той обичаше толкова много. And he thought, how will I save them? И си казваше как мога да ги спася. How will I rescue man? Как мога да спася човека. He saw as man begin to fight wars И той видя как хората почнаха да вдигат and войни, да hate се one бият. another. И почнаха да се мразят един друг. God saw the wickedness. Бог видя нечестието. How can I save them? Как мога да ги спася? And Jesus in heaven, И Исус на небето I will go. каза, аз ще отида. I will go Аз ще отида. to become a man, Да стана човек. to obey the Father, За да се подчиня към and Отец. to die on the cross, И да умра на кръста. that man can overcome Така че човекът да може да се върне. sin in his life. That man can overcome sin Че човекът да може да победи in греха his life. в неговия живот. So Jesus came down from heaven to earth. И Исус дойде от небето на земята He lived a perfect life. и живя перфектния живот. And wicked people put him on the cross. И нечестивите хора го поставиха на кръста. And they crucified him. И те го разпънаха, They put nails in his hands, сложиха пирони в ръцете му, nails in his feet. пирони в нозете му. And he was thinking about you. Обаче той мислеше за And he теб. prayed for mankind. И той се молеше за He цялото said, Father, човечество. forgive them, И им каза, Боже, for they прости, do not know what they are doing. защото те не знаят какво правят. And Jesus died on the cross. И той умря на кръста. And on the third day, Но на третия ден he rose again. той възкръсна отново. He overcame death Той победи смъртта for you and I. за теб и мен. That whosoever believes За този, който вярва в shall него, have victory ще има победа over death, върху смъртта, over sickness, върху over болестите, pain. върху болката. Jesus died to win the victory for mankind. Исус умря, за да победи победата, за да има победа. You don't have to die in your sin no more. Ти не трябва да умираш за твоя You грях can повече. come to Jesus. Ти трябва да дойдеш You единствено при can Исус. run to Jesus. Ти можеш да тичаш при Исус Oh God, forgive me. и да кажеш, о Боже, прости I ми. want a new life. Аз искам нов живот. I want to be made whole. Искам да бъда направен отново I цял. want to be clean again. Искам да бъда чист отново. Like when I was a child. Така както когато бях I дете. want to be clean again. Искам да бъда чист I отново. want to know how to love again. I want to know how to love again. Искам да знам как да обичам отново. If you are that man, И ако ти си този човек, or you are that woman, или ти си тази жена, you know what I'm talking about. и знаеш за какво говоря, You want Jesus in your life. ти имаш нужда от Исус в твоя Oh, живот. preacher, I need him. Put up your hand. И ако това си ти, моля, вдигни Put ръката up си. your hand if you're here. You want Вдигни Jesus ръката си, ако ти искаш to Исус forgive you, да ти прости, to help you to overcome. да ти помогне да победиш. Put up your hand and come forward. Служи си ръката, вдигни я и ела I напред. want to pray for you. Искам да се Come моля за on, теб. come on, come on. Yes. Come on. Come here. I want to pray for you. Ела напред, аз искам да се моля за теб. Don't be ashamed. Jesus was not ashamed to die for you on the cross. Не се страхувай се, защото Исус не се I want страхуваше, to give когато you an умря на кръста. opportunity to come. Hallelujah. Jesus is waiting for you. Исус те чака. If you want to know him, come forward. I want to pray for you before we Ако sing искаш some да more го songs. познаеш, може да дойдеш напред, аз мога да If се you моля want за теб. Jesus in your life, Ако искаш Исус да дойде в твоя Come живот, forward. ела напред. don't be ashamed. Jesus was not ashamed to die on the cross. Не се страхувай, защото Исус не се срамуваше да умре на кръста. He was stripped, half naked, Той беше наполовин съблечен and crucified for you. и разпънат за тебе. Come forward. Ела напред. This could be your last opportunity. Това може да бъде твоята последна The възможност. Bible says today is the day of В salvation. Библията се казва, днес е деня за спасението. Take the opportunity while you have it. Вземи тази възможност, когато You я don't know имаш. what tomorrow has. Не знаеш, защото утре не принадлежи на теб. There's earthquakes in Nepal. Има толкова земетресения и други неща. In the space of 1 month, В един месец, 2 earthquakes.
2 земетресения. You could have been in an earthquake. Вие можехте да бъдете на това It can място. happen at any time, И може да стане по всяко anywhere in време. the world. Може да стане на всяко място в In света. one moment, В един момент. life could end. И животът може да свърши. What matters is your relationship with И Jesus. какво има значение? Значението е твоето общение You с can Исус have that Христос. today. Ти можеш да го имаш днес. If you want Jesus, come forward. Ако искаш да имаш Исус, I ела want to напред. pray for you. Ние ще се молим за теб. Jesus wants to come into your life. Бог иска да дойде в твоя He живот. wants to forgive you. Иска да ти прости. He wants to cleanse you. Иска да те изчисти. Jesus said, I am the way И Исус каза, аз съм пътя, истината and the life. и животът. No man comes unto the Father Никой не отива при Отец, except through me. освен чрез мен. Amen. We're going to sing some more songs as Brother John leads us in music. Hallelujah. Ще изпеем някои Glory нови to God. песни. Amen.